Какво е това? Това са сицилиански каноли. Аз ги правя за първи път в оригиналната версия. Вижте сега как ги направих. За начало ще сложа чаша и половина брашно тип 650 и половин чаша пълнозърнесто брашно. Това е друга мярка, това е половин чаша. 2 супени лъжици захар. Щипка сол. 2 супени лъжици масло, нарязани на малки купчета. 1 яйце. И нещото, което ще придаде тези характерни мехурчета на тестото след изпържване, това е марсалата. Аз марсала, разбира се, нямам. Но след кратка консултация с ChatGPT, той ме посъветва да сложа розето, което имам, защото било подходящо. Ще разберем. Дали е подходящо, слагаме половин чайна чаша от това розе. Сега, според указанията, трябва да получим тесто като за паста. Пускам го тук да се върти и ще видим какво ще стане. Ето го тестото. Господина показва, че трябва да го натиснем и то да се връща. Ето и моето се връща. На час и половина, каза господина в рецептата, която гледам, да го оставим да си почива. Ето, първите ги извадих и продължаваме. Време е за крема за канолите. Ще сложа маскарпоне, сирене крема, сметаната, ягодите и една малка лъжичка кондензирано мляко. Тая стъпка може да ги оставите шоколада да стегне. Аз обаче няма да го правя. И тук съм подготвила печен шамфастък, който го така начупих. Така. И така, нашите канолки са готови. Ето, имат си известните балончета. И аз сега ще ги опитам. Сега, при опитване на каноли няма начин да не се освините, ще се освиня и аз. Една яката канола, която някога съм яла. Не е много сладка. Много е хрупкава. Има много крем. Ягодите идеално балансират. Много са пипкави. Обаче си ги направете. На здраве!